Чеснови пилешки крилца с картофи. Необходими са ни пилешки крилца, картофи, чесън, 10 мл оцет, сол, черен и червен пипер. И в същото олио, което вече е овкусено с чесъна и подправките, пържим картофите също така до готовност. Когато картофите вече също са готови, пасираме чесъна, който извадихме от олиото. Добавяме 10 мл оцет и оставяме за около 5 минути, да може оцета да се изпари и да се смесят вкусовете.
Желая ви добър апетит и до нови срещи!